Да се, се използва телевизионен справочник отблизо е лесно и по-лесно. Ето защо. Ако искаш да видиш какво дават по телевизията, за сега и за бъдеще използвай тези 4 стрелки. Можеш да видиш какво дават по другите канали, докато гледаш каквото си гледаш. С този бутон може да влезеш в това меню, където можеш да разгледаш всичко. Ако натиснеш жълтия бутон, можеш да разгледаш програмата. С бутона ОК планираш да гледаш. С това копче можеш да записваш. Ако горе-долу знаеш какво искаш, тук можеш да го намериш. Има по филми и предавания. Може и по думи да търсиш. Патай, внимавай! Всичко, което търсиш, остава на менюто и всички може да го видят. Отново може да записваш или отбелязваш за гледане. Чакай! Има още! Ако гледаш сериала и от кухнята изведнъж замирише на нещо, имаш избор – телевизията или вечерята. Този бутон обаче избираш и двете. Като го натиснеш, паузираш и като оправиш вечерята, го пускаш нататък. С тези копченца можеш да превърташ напред-назад, напред-назад. С това копче можеш да записваш това, което гледаш и после да си го гледаш пак. Като натиснеш тук, ще видиш всичко, което си записала вече. Това е ясно? Blizu Fiber Power – силата на оптичната връзка.